Каква беше причината, за да, според вас, за да присъстват толкова малко общински съветници на днешната тържествена сесия? Причината от една страна може би, че в цяла Пиринска Македония са, че има чествания. И като, да не знам, като политически лидери, да, те са на всяко. Има мероприятие, колегите могат да се възпрепятстват. Колко души присъстваха? Какъв беше кворума на днешната сесия? Мисля, че около 25-6 човека бяха на сесия. Но ние не можем да носим отговорност за хората, които не са присъствали. Разбирате ли? Ние присъстваме и отговаряме само за нашите си присъствия, защото това е наистина един много важен ден за Благоевград. Все пак това е нашия 3 март. Нашия национален празник. Да, нашия национален празник, да. Може ли да се каже, че част от общинските съветници са бойкотирали днешното сесия? Не мога да ви кажа. Аз не мога да говоря от тяхно име. Те си носят отговорност, те могат да кажат за причините, която не са присъствали. Са лични. Могат са лични. Не вярвам колеги общински съветници да не присъстват на... И то на такава сесия, разбирате ли? Защото тук всъщност тя е тържествена сесия. Не е ангажираща с нещо. Личности на годината, хора, просто си е за града. Са дали нещо за това. Какви са впечатленията ви от днешното тържество? Вижте, значи това тържество, аз много се радвам, че всъщност се случват тези тържества, защото мога така сериозно да кажа, че аз съм в основата на нещата да се случват. Тоест, още от 2000-та година ние започнахме да втълпяваме и на ръководство на община, и на гражданите на Благоевград, че съществува освен 3 марта една друга дата, която е много важна за Благоевград. И е по-важна от 3 март, защото реално 3 март на нас ни е натрапен празник, а не е реално празник на Благоевград. Радвам се за това, че нещата започнаха да се случват. Нали, в един момент е лесно да се даде начало на нещо, трудно е да се създаде традиция. Мисля, че бяхме в основата и на началото на този празник. Мисля, че бяхме и в това този празник да стане традиция. От тук нататък вече общинското ръководство поема нещата, има инициативен комитет. 100 години България, той мисля, че е около 70 човека, отговорни хора, професионалисти в своята област. И правят така, че да се случват нещата и наистина в момента празничната атмосфера в Благоевград да бъде истинска и хората наистина да празнуват. Виждате, след малко ще има и строеви подготовки, концерт, приемане на парада, заря. Това е важното, е децата да ги приобщаваме към историята, да знаят за какво иде реч.